Хайде да видим какво ви очаква в финансов план през 2026 година. Изберете си интуитивно число от 1 до 3 и нека да разберем. Ако имате нужда от повече време, паузирайте клипа. Тези, които избрахте числото 1, какво ще ви очаква в финансов план през 2026 година? Финансов план 2026 година. Ще имате доста приходи, ще имате доста идеи как да изкарвате пари. Ако сте на нормална работа, то е възможно да имате увеличение, т.е. ако сте на заплата, да имате увеличение на въпросната заплата. Като цяло ще имате и доста харчове, но баланс е ключовата дума за вас. Тоест, нито ще сте в крайност да не знаете как да свържете двата края или пък да ви излезнат някакви изключително сериозни разходи, които да разтърсят вашето финансово благосъстояние, нито пък ще сте и вау. Като цяло един баланс на приходи и разходи. Нека да видим числото 2. Какво очаква числото 2 в финансов план през 2026 година? Тук имаме едно стабилно градене на финансов фонд, т.е. спестявания. Ще имате добри приходи, но ще гледате тези приходи да ги събирате за някаква по-значима за вас цел. Не виждам някакви финансови проблеми, които да ви очакват, а напротив едно бавно и сигурно събиране на финанси за целта, която имате. И дори и да нямате към момента цел, като цяло ще сте премерени с харчовете, въпреки че ще имате добри приходи. И нека да видим числото 3. Какво очаква числото 3 в финансов план през 2026 година? Определено вие сте победителите в финансовия аспект на 2026. Тук имаме едно сериозно изкарване на пари. Най-вероятно повечето от вас, които сте избрали това число, имате собствен бизнес или правите, освен основната ви работа, неща, които ви докарват допълнителни пари. Тук имаме едно израстване на вашата финансова култура, увеличаване на приходите чрез вашите собствени качества и умения и един страхотен подем в финансов план и удовлетворение. Така че 2026 е вашата година в финансов план. Чао и до скоро!